Есен са за есенява. Срещаме ви днес с именитата народна певица Добра Савова. Добруджанка оставила ни красиви песни, които са не само добруджански, а и коритенски, както тя самата ги определя. Да. Родена в село Коритен, днес, 91 години по-късно, имам честта да разговарям с нея тук в дома й в село Климентово. Добър ден, госпожо Савова! Добър ден, много се радвам. И аз искам да кажа, че благодаря на зрителите, защото те ми показаха, че мога да пея с ръкопляскането. Вашия глас е наистина уникален, добруджански, топъл, мек, кадифен, прекрасен и е удоволствие човек да го слуша. От кого сте го придобили този глас? От кого сте го наследили? Израснала съм в семейство, което тачи традициите на българския народ и оттам съм започнала да пея, защото по-големите ми сестри и братя пееха. Даже един ми брат свиреше на доп, овчарска свирка, много хубаво свиреше. И искам да ви кажа, че в такъв дом съм израснала. В Коритен имаше мелница. И на мелницата дошли хора, обаче позакъсняли, а пък е гранична зона и часовия ги спира. Не можете да пътувате повече. Ма ние ще отидем в Байсава, бе. Кой този Байсава? Ами каза, тук ще нощуваме. И поручика казал, бе, чакай да отида да се запознае с Байсава. И така израснала. Баща ми уважаваше хората, не само българи. Зависи човека какъв е. Човека уважаваш. Изобщо гласа трябва да се поддържа. Като се пее постоянно, гласа си остава същия. Не. Разбирам, за гласа трябва да се грижи един певец, нали така? Да. А какво отличава добруджанския глас от всички останали? Имате ли? Какво да ви кажа? Аз се радвам на зрителите, че почитат не само добруджанската песен, не само българската, а добруджанската песен. Почитат и уважават. Писмата, които получавам, като чух вашите песни, се убедих, че Добруджа ражда не само златно жито, а и златни певци. Човек може да изплете венец от имена на добруджански известни певци, в който венец вплитам и вашето име. Какво по-голямо признание за делото и за таланта ви? Наистина, това е много хубаво да го чуете и от хора, които не са добруджанци. Хубаво е добруджанската песен да е навсякъде в България почитана. И вие сте част от това дело, защото от такива изпълнители като вас, тя обикаля из цяла България и по света. Има ли песни, които не успяхте да запишете, госпожо Савова? Има доста песни, които изобщо не съм могла да запиша. И то много хубави песни. Ако искате, ще ви кажа някой песен. Например, Пашана Стоян думаше: Стояне без геуден, айде със Стояне потурчиш, на мене гледа станеш, на висок чердак да седиш, с нергеле тютюн да пушиш. Тази песен не съм я записала само защото в Коритен турци и българи живееме много задружно, просто да не ги обидя.
и не съм я записала, но ако някой иска да я запише, с удоволствие ще му я кажа. За всички наши млади слушатели, ето това е начин да се запазят песните, да отидем при извора, да търсим песни и аз много се радвам, че имам възможност да разговарям с вас днес през 2023 година, когато вие сте на достолетната възраст 91 години. Желая ви много здраве. Имам много въпроси, които да задам. Но какво ви даде народната песен през годините, госпожо Савова? Какво Всичко. ви даде? Обичта на публиката, това е най-важното. Най-важно е това. Аз, например, искам като не да съм на сцената, а да вляза между публиката и да кажа, че аз съм една от тях. Настръхвам от този отговор, защото вие сте един истински изпълнител от народа. Това е наистина народният изпълнител, който иска да пее за хората. Да. А не за себе си, за личното, как да кажа, Точно его, така. за егото. Прекрасна сте, точно както ви описа и господин Тодор Тодоров, с когото разговарях преди мъничко, енциклопедичната личност, за която всички знаем. Тодор Тодоров знае биографията и житейския път и професионален Ето тук, творчески. например, може да ме видите, че уча Валентина Терешкова да играе българско хоро. Да, виждаме чудесни снимки, фотоси. Едно време, каквато делегация дойдеше в България, непременно идва във Варна и в Евсинов град, дават или обяд, или вечеря. И на тази вечеря или обяд присъстваме изпълнители на народната песен с Димитър Стойков, с Стоян Гамалов. С удоволствие сме пяли на чужденците, да им покажем, че българската песен е много хубава. Да, чудесни неща са ви се случвали и благодарение на вас песента ни Добруджанската е жива и толкова харесвана и обичана и до ден днешен. Какво ще пожелаете на младите изпълнители и кои смятате за ваше продължение, за ваши наследници на вашия прекрасен глас и творчество? Искам да кажа на младите певци, просто да уважават истинската народна песен. Не разни измишлятини, истинската народна песен. Да слушат еталоните, нали Да, така? да, кажа на всички българи да обичат българската народна песен, защото много държави ни завиждат на богатството, което имаме. И ние трябва да си го ценим, нали така? Да. Тук виждам на диска, който ни подарихте току-що, имената на аранжорите Коста Колев, Цветан Цветанов, Стефан Кънев, все големи имена. Какво е усещането една певица, един изпълнител да записва песни, аранжирани от тях? Това е гордост за мен, че са ме уважили и са разработили мои песни. Имаме концерти, Още записи 50-те правихме. години. Да. Група, всички народни певици бяхме. Добринка Филипова, Соня Кънчева, Надя Петрова, много певици. Радослав Данов Да. беше ръководител и изнасяхме Акордеонист. концерти така по селата. Пеенето ви винаги е било с усмивка. Така е, нали? С усмивка ли се стига до тази достолетна възраст? Кажете ми. Какво да ви кажа? Съжалявам, че съм остаряла, че не мога да пея така, както съм пяла. Добро на доброжанкине, на добро чедо рождено, на простор расло порасло, на воля песен запяло. И аз го направих песен.
Изпях го. Вие сте изпяли страхотни песни, чудесни, красиви, добруджански песни, които ще се пеят и след тези... Истински съдържателни. Аз каква да е песен не пея. Обичам даже с бързичката песен да кажа нещо на хората. Много ценно качество е това. Благодаря ви за искрения разговор още веднъж. И сега може ли само да ви поздравя с едно куплетче от ваша песен? Да. Добружо, добружо, юнашка добружо, не насити са на юнашки кърви. Браво. Браво. Благодаря, от сърце го направих. Не точно както вие сте изпяла, но се опитах да много предам хубаво е. чувството, което... Много хубаво е Благодаря изпяхте. за прекрасния разговор. Разговаряхме изключително мило и искрено с госпожа Добра Савова, народна певица от Добруджанския край. Бъдете здрава и се надявам отново да се... Откоритен, да. Откоритен, отново да се видим тук Да. някой ден съвсем скоро. Дано заповядайте. Винаги сте добре дошли. Благодаря и на нейното семейство за гостоприемството.